YouTube, които ме гледате. Аз съм Pepsi843 и днес в този епизод ще направим ревю на сервърът на Бограде. Ето тук, ако сте гледали неговите клипове, той тук си е направил скин. Но сигурно с командата скин, да. Ето го новият спаун. Хубав е, става. Скачай. След червената линия е PvP, трябва да знаете. Ето го Enchanting Table. Тук на 30 левел, тук на по-малките левели. И да, като цяло това е спауна. Нека отидем на ларповете. Ларп дупка. Нека видим ларп дупка. Той не е зле, хубав е даже. Опа, паднах в лавата. Тук има пайжини. Само да мина. Ето тук. Много е голям, затова няма го показвам целия. Warp Enchant. Може в началото на клипа да сте забелязали, че вече има много интро. Ето, не използвай хак. Бан 3 дена. Не псувай, мод 6 часа. Не искай итеми ранкове, мод 3 часа. Обида към хостер, мод 3 дена. Реклама, мод 5 дена. И тук има фри неща. Сега. Warp End. Ето го Warp End. Той си е обикновен енда. Ето го. Warp Event. Ето го. И Warp Event. Тук тръгвате нагоре. Ето. Има честове там даже. Warp Food. Ето го Warp. Всъщност къде е Warp Food? Явно нещо са го прецакали. Warp Free. Само да кажа... Да кажат хай. Това го видяхме. Warp Jump. Тук ми звънят. Ето го Warp Jump. Тук трябва да джампите. Не съм много добър джампър. Скоро ще падна. Да. И след като го джампнете, това е втора част на джампа. Минавате тук така. И минавате джампа. Наградата е само при евент. Warp Jump, Warp Кошче. Канала на Бограде ще го има в описанието. Ето го тук. Warp PvP. Ето го Warp PvP. Топ килерите. Бограде и Алфа робот. Тук има някакъв чест. Добре, само ми спамят, ще си спра чата. Къде се спираше? Ето от тук. Ето сега нямам чат. Да, това е като цяло Warp PvP, само че не мога да сменям ларповете. Като нямам чат, така че ще го пусна.
Значи сега Multiplayer Settings. Мога ли да го намаля? Това за чата ли е? Това сигурно е за чата. Да, супер. Добре, ще съм с чат, защото иначе не мога нищо да пиша. Значи, warp. Да видим ранг наклонена items. Warp ранг наклонена items. Full set 320 000. Тоест 3000. 6 легендарки. 2000. Full 2500. Дърбара 100 чудера. И там ще ги четете. Рулес няма го показвам. Шопа. Нека видим шопа, тъй като аз не съм го виждал. Ето го шопа, той е на спавна. Ето го шопа. Някой ми пише. След Warp Shop Став, ето го. Нека видим как да станеш ютубер. Погледни надолу и скочи. Нека да видим. Така ще станеш ютубер. Аз ти вярвам, да. Warp стрелба. Интересен warp. Ще нацели се в главата. Нека да видим. Цели се в главата. Добре. Warp Survival. Ето го Warp Survival. Тут също е на спауна. И виждате от тук. След червената линия пак казвам PP и почвате да survival. Warp Trade. Ето го и Warp Trade. И да, това беше от мен. Надявам се епизодчето ви е харесало, ревюто. И чао! Абонирайте се, коментирайте, лайквайте, споделяйте и чао!